Волейболен клуб град Белоградчик записа пета победа във второто ниво на шампионата Висша лига. В последната си изиграна домакинска среща, воденият от Христо Христов отбор, надделя над Звездец Горна Малина с 3-2 гейма. В събота 27 януари волейболистите от град Белоградчик пък се изправят срещу тима на Сливнишки герои. Двубоят е от 18 часа в спортна зала Арена Сливница. Предстоят ни доста трудни срещи, подчерта президентът на клуба от Скалния град Красен Христов. Тежък сезон доста. Тук ни предстоят мачове с два много силни опитни отбора, Миньор Перник и Родопа Смолян. Като гостуване Стойчев Казичи също един много сериозен отбор. Славия, която естествено е отбор от класа, с огромна детско-юнска школа, с качествени състезатели. И следващият матч ни е с също матч, който може да вземем, стига отново да изиграме това, което в момента го направихме, с Сливница, в Сливница като гости. Красен Христов призова за по-голяма подкрепа от страна на местното население в Белоградчик. Според него се наблюдава отлив на публиката, която преди изпълвала трибуните на спортната зала Васил Михайлов в Скалния град. Ние се опитваме всичко да направим, подсигуряваме топлина, която няма в нито една зала друга. Всичките са неотоплени, студени, неприятно за игра, ние правим всичко възможно. Остава хората, не знам защо, се отдръпват така, за мен е много неприятно, тъй като влагам всички усилия да има в Белоградчик волейбол и смятам, че заслужаваме малко по-големи адмирации от хората в Белоградчик, но за сега това е положението. За да се стимулира зрителският интерес, във всяка домакинска среща организираме и томбола с атрактивни награди, припомни президентът на волейболен клуб град Белоградчик.